Това е едно от нещата, които промени изцяло нашата практика. Това е гейм ченджер. Аз хода на работа като на кино. Smile Cloud сам по себе си не лекува. Разбираме още на Smile Cloud ниво, те ще са проблематични пациенти, защото ако не харесат два мокъпа, които ние ги харесваме, приключваме лечението. Ние просто не можем да отговорим на неговите очаквания. Една силна лаборатория може да се превърне в слаба лаборатория, ако не е старателна. Вече зъботехниката категорично е друга професия, не е същата професия, както преди 4-5 години. В днешно време обаче с дигиталното и с предчека обърнахме тотално играта. Това, което е проблема, поне аз като съм бил в миналото на курсо, първия половин до един час, почват да мисля някакви тотални глупости. Това е едно от нещата, които според мен отличават добрите лекции от тези, които са mid-level. Трите най-важни неща, които хората ще научат като дойдат на Journey. Истината е, че само с три неща ще бъде understatement да го опиша. Искаме да ви дадем нещо, което е лесно и точно. В тази ситуация правите това, в тази ситуация правите това. Това е нещо готино. Форма или цвят. Ще говорим ли нещо днеска? Ще правим ли Journey? Да. Що? Мисля, че ще има доста полезни неща, които може да споделим с хората и това е нещо, което за тях, гледайки в миналото, е нещо, което е наистина полезно в ежедневната им практика. Миналото, имаш пред миналото Journey? Миналото Journey, да. Там миналото Journey беше доста добър фидбек. Очудващо за мен. Да. И казаха, че ще ме е полезно от понеделник, което може още другия ден. Да, защото беше в неделята. Ние затова го направихме в неделята, да нямат въздух да дишат. Направо след това в понеделника да мога да... Миналия път спомняш си колко хора имаше, които се обадиха един ден, два дни преди Journey, които не са разбрали въобще за Journey-то. Искаш ли минем сега през програмата? Да, хора, дайте да минем през програмата, за да може от тук нататък да ви стане по-добре ясно какво ще бъде изложено от Journey-то с Стефан и да нямаме late minute записвания, да не получаваме обаждания, моля те, ела, залата, киното беше вече разграфено. Ти усетили как се подценихме миналия път, защото взехме малката зала, а всъщност я напълнихме, не можахме да... Пред Гунди всички сме равни. Пред Гунди всички сме равни, хора знаете, ако не знаете, предния път щяхме да бъдем в още по-голяма зала, но за съжаление Гунди беше тогава филма и ни отказаха най-голямата зала и ние с Гунди не можем да се мерим. И се подценихме. Да. Добре. Да действаме Да минеме през програмата едно по едно. Може би трябва да кажем, че програмата е насочена и естетика по пълен дигитален протокол за ежедневната практика. Това е заглавието на смисъл, какво е това като заглавието на Journey-то. Да, защото Journey за много хора може би нищо не значи, като се замислиме, нали? Какво е това Journey? Да кажем, защо го направихме Journey? Що го направихме Journey? Че направихме от Journey, защото това е едно пътешествие. Това е нашето пътешествие. Пътешествие звучи супер яко. Пътешествие звучи готино, нови страни, нова кухня. Обаче, за съжаление, нашата професия е скучна, и стоматологията и зъботехниката, но все пак е нашето пътешествие. Един случай е едно истинско пътешествие. Ние в Journey-то, в предишното Journey всеки случай беше приказка с начало и край. Да, и затова е Journey. Пътешествие, нашето пътешествие. Реално аз и Стефан почнахме да работиме заедно от 2020. И от 2020 беше 1 февруари. Си спомням много добре, когато отидох при него с лаптопа и му казах, че имам няколко проблемни случая. Дали може да беше уникално. Това беше уникално. Вика... И Стефан, кажи. Не, уникално беше това човек. Ти го видя по другия начин. Аз направо един такъв, нали, му казвам, може ли да се видим, имам няколко проблемни случая. И ти, да, разбира се, има ли фотодокументация? Аз съм го познал, аз го познах. В смисъл, бехме се виждали на едно събитие на морето и Кали ми се обажда, вика, може ли... И на мен ми се случва, правя често, но сравнително често правя срещи с стоматолози, които искат да стартираме работна колаборация и Кали ми се обажда, вика, искаш да може да дойда, нали, да обсъдим някакъв случай. Аз викам, добре, нали, сега това момче е младо, готино, симпатично, най-вероятно доста му куцат нещата организационно и най-вероятно ще му е трудно да започнем. Так отваря първо лаптопа. Да кажа, че това беше в един петък вечер в 9 часа вечерта. Луд за връзване. Където направо не знаех, че не дигне.
Обаче, да, и викам и добре, ела утре сутринта. И утре сутринта отивам с лаптопа. Отваря и само, много яко беше. Так отваря лаптопа и в Dropbox, тогава работехме с Dropbox. Всеки случай сортиран перфектно. Този случай папка, подпапка, документация, снимки. И на мене ми потеха холигите. Викам, яко ще се работи с това. Тогава просто искаш да видиш дали не съм мутнекъв, който не знае какво иска най-вероятно. Да. Смисъл, не, отнема. Доста хора идват и очакванията, които имат към мене и аз, които имам към тях, доста се разминават. Обаче, като му видях подреждането беше уникално. Тогава накратко, нали, той каза, да, мисля, че тук има бъдеще в тези случаи. И нали, като концепция, аз каквото иска, той каквото може да даде, каза, да, мисля, че тук може да ги работим тези случаи. Така започнахме едни 3-4 случая, където имахме едни пациенти, които дойдоха с такова огледало, беше едната пациентка. Така дойде и така се гледа. Такова огледало хора. Такова. Стефан, вика, откъде ги намираш тия хора? Да. Сериозно те ме намерят, да. Но идеята беше, че от тогава започнахме и някакси така заедно. Пътешествие. Да, в аналоговата стоматология беше тогава, след това тръгнахме в дигиталната стоматология и започнахме бавно, постепенно, единия се учи от другия, бутаме напред нещата и във времето просто така се случиха нещата, че се допаднахме, паснахме си и нашия протокол за момента, който имаме с Стефан, е част от това journey събитие, което искаме да го споделим с хората, защото то, може би трябва да кажем, чувал съм някои колеги, които казват, нали, той Калин и Стефан правят някакви случаи само за усмивка на годината, за някакви конкурси. Не само с тия конкурси. Не, човек, това е толкова... За някаква лекция, примерно, ако трябва да бъде, да. Което малко или много е, как да кажа, understatement. Тоест, това е погрешно схващане. Случаите, които ние правиме с него, аз давам най-доброто от себе си и той, неговия екип, дава също най-доброто от себе си. Най-накрая се получават някои неща, някои не се получават. Това е истината. Вие виждате в Journey тези, които се получават. Естествено ще ви покажем тези, както са се получили, какви са били спънките и къде сме имали проблеми и как сме се справили с тези проблеми. Така че това нещо само по себе си е много важно да разберат хората, че това не е нещо, което правим по 2-3-5 пъти. Това е нещо, което се прави от един път и ако не стана от първия път, в последствие корекциите са кошмарни и Стефан после казва как той преодолява всичките тия проблеми, които има. Примерно счупена фасета при цементиране. 10 фасети едната се чупи. Правия, чупи се втори път. И ме казва, моля те да нямам трети път. Защото... Да, това беше един от случаите, който е, може би, всички, аз нямам фаворит, но Петя е един от най-яки случаи от цялата лекция. И защото там имаше страшно много грешки и мои на Калин. Така че да, това е много яко, което каза между другото за... Аз това го чувам постоянно. Стефан и Калин издуват всеки случай т.е. не всеки случай, правят по един случай цяла година, правят един за дигитални, правят един за керамиш, правят един за... Доста категории ще стана да правим. Идеята е, че смисъл, това не е важно дали го правим или дали не го правим. Нали? То не е така. Но най-интересното е, че ние не можем да работим по друг начин, освен по този, по който работим случаите за усмивка на годината, защото то просто не става. На нас не трябва тази документация. На всеки случай, всеки един случай, буквално ни е документиран по един и същи начин. Дали е станал, дали не е станал, дали е за усмивка на годината, дали е за лекция. Всички случаи са документирани по един и същи начин. Слава Богу, което, сори братле, но в зъботехниката вече нямах толкова какво да се снима. Завършваме фасетите, от тук и това е. Докато Калин горкия се спръска се от снимане, шевове, той има много манипулации. Да. Аз правя някой друг скриншот, но то вече тази зъботехника дигиталната няма какво снима. Преди восъка от патука, как да го опаковаме, как да го направим, как да го преснеме, tips and tricks. Тук е нещо, режеш, дизайн. После една фреза, как фрезове. Реже. Няма много. Етапите не са чак толкова много, но са супер прецизни, супер опростени, така че това е от изключително значение, защото вече зъботехниката категорично е друга професия, не е същата професия, както преди 4-5 години. Ние като почнахме работим, ти спомняш, аз имах един лаптоп. Имах един Mac и един лаптоп така да си нещо в екзокат. Сега имам
понеже аз съм втора генерация зъболекар, баща ми е също зъболекар и той практикува в Австралия. И той даже като се прибра преди една брой години ми каза, бе, какво става, бе, ти нали беше зъболекар? Аз съм зъболекар, ти не беше зъболекар. И преди, как така, в фотоапарат, какво снимаш, какво правиш, за какво? Тоест, някакси се получава така, че стоматологията също не е същата, тъй като вече имаме дигиталните средства, 3D принтиране, на брой технологии, които така са пропили вече в ежедневието, не само на нашите професии, но в ежедневието на изцяло на хората. Че от тук нататък професиите са неузнаваеми, каквото са били преди и поради този фактор пак е толкова важно да работи в ежедневието и да е едно безгрижно смутлес. Просто трябва да е протокол. Имайте предвид, че това, което ще споделим в джърнито с Стефан, са протоколи. Как ние действаме според конкретни случаи или като дойде пациента в клиниката, също каква е документацията, която правиме. Тъй като всеки един случай, така си го помислете, е направен като за конкурс. Говоря, като дойде пациента. Аз не знам дали този пациент ще стане за конкурс или не, но аз съм длъжен така да го документирам, че ако в последствие стане за конкурс, да имаме цялата документация. Ако обаче не стане за конкурс, няма проблем. Какво означава да не стане за конкурс? Пациентът може да каже не, имали сме го и това, или пък пациента просто може да не стане толкова добре, колкото ние сме искали. То тогава вече ние с Стефан имаме фотоснимки, имаме дигиталната информация, може да проследиме кое, как и какво не е станало добре, за да можем следващия път да го предотвратим това нещо. Така че документацията от началото и то пълната и подробна е изключително важно нещо в нашата практика и това е нещо, което между лабораторията на Стефан и клиниката при нас Sky Dental ние разчитаме изключително много. Тоест те всеки един път знаят набора от снимки, които ще дойдат. И всеки път са не същи. Да, и може би не е лошо да поговорим за фотоснимките, тъй като това е първия панел. Първия панел, да. Дигиталното планиране на естетични случаи. Може би ти трябва да кажеш, защото ти получаваш много снимки от много зъболекари. От всякъде горе-долу. Значи хора... Какви са проблемите, които срещаш? Аз не мога да повярвам какви огромни проблеми, огромни проблеми имам с фотодокументацията, защото стоматологията сама по себе си е много сложна професия и в общи линии стоматолозите, с които работя, си вършат много добре работата. Но това е най-проблемният участък с снимките, защото може би не се дава такова голямо значение за снимките, за фотодокументацията, първоначалното планиране. И Калин, това ми е може би любимата част от лекцията, сега да не фаворитизираме толкова, но това е изключително огромно значение има. Какво значи? Фотодокументацията стартира случая, ако и аз имам такива проблеми. Имам проблеми с позицията на главата. Това е най-големия проблем, който аз срещам с комуникацията с клиниката. Когато главата е много леко назад, аз правя ни зъби, които после са дълги, защото аз ги виждам така в усмивка. Когато главата е надолу, аз правя къси зъби. Аз правя зъби, които изглеждат добре на дизайна, но после в устата са къси. Да не говорим за тия страничните движения. Единственото, което не е проблем е тази инклинация, защото може с скропването да се коригира. Но Калин много, той си е педант, нали, има огромно търпение и много добре е подредил този панел от нашата лекция, защото стъпка по стъпка, тук това да съвпада с ушите, всички неща, които трябва да се направят за една добра снимка, той ги е систематизирал много добре, така че може би това ни е бих казал, че това, което е проблема винаги за хора като хора, поне аз като съм бил в миналото на курсове и така нататък, най-големият проблем е бил, че като отида и първия половин до един час горе-долу, докато влезна в час, нали, окей, нали, в началото винаги е, това ми е размера на обувката, нали, аз съм отиди къде си, приятно ми е, това е моята практика и така нататък. Почват да мисля някакви тотални глупости. Докато аз съм изключително голям фен, буквално като влезне човек, като кажем старт. Прагматик. Да, и това е едно от нещата, които според мен отличават добрите лекции или добрите евенти от тези, които са, как така да кажа, mid-level.
или по-на някъде другаде? Ако ви е станало тъпо, между другото, сте малко, защото, пак казвам, цялото това нещо не е от най-веселите и най-разнообразните неща, но какво направим? Това е положението. Включително и това нещо, което го правим в момента, ако говорим за програмата на Journey, половин час, супер скучно. Така че сме си подготвили въпроси, аз съм ти подготвила, не? Една блиц тема имаме с Стефан. Не си забравил, не? Не съм забравил. Подготвил съм някои такива пиперливи въпроси, както се казва, и сола, и пипера, и алиото, и олиото. Да не се излагаме. Всичко. Не, няма само чесън и от такива. Нищо друго. Идеята каква е, че имаме една блиц рубрика, където аз питам няколко въпроса Стефан, той трябва да отговори с много кратък, да или не, или с много кратък отговор, и той също време също мен ще ме пита. Да. И по този начин това е не когато... Аз смятам, че когато го поставиш даден човек на място, тогава виждаш истинската му реакция. Не, малко ще е по-интересно. Поне моите въпроси няма да ти излагам много споко, но моите въпроси са интересни и ми е интересно да ти чуя дори мнението. Минайки през програмата, от време на време ще прави... Да, ти направи въпрос, искаш? Айде. Да видя. Да, какво чеса. Стрели. Така, къде съм си ги записал. Първият въпрос е, между другото, за Journey. Трите най-важни неща. Това сме си оговорили, между другото, така че трите най-важни неща, които хората ще научат, като дойдат на Journey. Какви са трите неща, примерно? Това не е за първи път да пита този въпрос, между другото. Моите приятели също са ми се обадили, са ми питали, какво толкова има в това Journey, има ли нещо ново, ще научи ли нещо ново, какво е това? Истината е, че само с три неща ще бъде understatement да го опиша, защото има доста повече. Какво е това, бе, човек? Какъв е то? Не мога да разбера. Че с мнение, което като кажа три, реално ще го принизя. Според мен лично, защото няма само три неща. Но винаги, ако не мога да го кажеш с три неща, значи пък е твърде сложно и хората няма да го разберат. Така че според мен, може да се опише с много повече, но ще го опиша така. С три неща, ако мога да опиша Journey-то, това е, ще ви даде планиране. Как да си планирате големите случаи. Yes. Ще ви даде стъпки в видео, т.е. детайла в видео, кое, как и защо го правим, и най-накрая тези случаи, като се завършат и всичко е прекрасно, не е точно това истината. Тоест, как се справяме с проблемите, които имаме в такива големи случаи. Чак ми си приска да дойде на мен. Ама не, той прави много видеа, Карин. Ясно е, че човека е тотален психопат, няма какво говорим. Каквото и да кажем, истината е, че най-накрая всичко се чупи. Имаше в National Geographic една такава рубрика, най-големите неща, които се чупат, рано или късно всичко се чупи. Рано или късно винаги има някакви проблеми. Как се по-добре да е късно обаче, защото тия проблеми... Късно по на 70, когато вече нямаме практика, тук вече аз дигам ръцете, стар съм. Че ти сложа още едно въпросче. Искам аз да питам после едно-две. Добре, какво... Това не знам, какво ще бъде различно в събитието, което подготвям. Да, само между другото трябва да кажем, защото вече ме питат. Направо ти кажем. Питат ме, събитието различно ли ще е, изцяло различно, презентацията различна ли ще бъде, или ще бъде същото събитие, но то няма да е нито едното, нито друго, така че я кажи направо. Значи, събитието по дефиниция ще има същите теми, но понеже имаше хора от миналото ниво, или от миналия Journey, които искаха да видят малко по-специфични неща за тях самите, и заради това ще има видеа с това как точно се препарира, къде се препарира, колко дълбоко се препарира, как се оправяме с биологичната ширина, кога минаваме през контакта, кога не минаваме през контакта, прехлупваме ли палатинално, кога и колко. Така че ще има и такива малки дребни неща, които според миналото издание хората искаха да видят просто повече. То ги имаше, но те казаха... Препчека също. Това е геймченджера. Това е геймченджер, наистина, хора. Това е нещо, което... Това е най-любимото ми нещо. Препчека е най-любимото нещо, защото то е толкова важно. То е толкова важно. 3 пъти го казвам. Защото няма стоматолог, зъботехник, който иде в света, който да си представи как точно трябва да изглежда една препарация, един дизайн. Препчека е нещо, което ние наслагваме мокъпа към препарациите, т.е. той прави една бърза препарация,
След това наслагваме мокъпа и виждаме, правим го прозрачен там по всички. Много подробно ще го заснемем и виждаме къде има нужда от още препариране, къде има нужда от промяна на дизайна на препарациите, къде има промяна на границата, къде може къде ни трябва още граница, за да може да менажираме меките тъкани, да промениме зенита. Всичко това нещо го правим по време на препчека и после. Аз не ги гледам фасетите после вратле. Аз ги правим текстурата, гланцирам ги, реда ги на модела и пращам. Мен не ме интересува как изглеждат фасетите, защото вече всичко, което е супер добре планирано. Аз знам, че те лежат добре, знаем, че няма да имаме проблем. Тук най-стандартното нещо, хора, в миналото нямаше какво да правим, нямаше какво да се прави. Не е спилено достатъчно, не знам, изнеси обема малко напред. Имахме един случай на японския пациент, понеже по една или друга причина съм лекувал пациенти от много части на света и имаше японския ни пациент, където точно не бях взел... И ние имахме индианец, братлено, както и да е. И това имахме също. Да. Обаче... стих се. Препчека, това, което каза Стефан, едно време беше как? Тоест ти препарираш зъбите и зъботехника ги напасва формите спрямо това, което ти си препарирал. Препарирал си малко, по-малко. Не си препарирал достатъчно. Какво от това? Направи нещо. Нали? Няма как пациента пак да го върнеш и съответно това, което пациент се е съгласил като лаксъп едно време, след това не получава това нещо, което беше в финалния му вариант, понеже винаги имаше някакъв недостиг на препарацията. Тоест тогава вече препарацията, как да кажа, зъбите се правеха спрямо препарацията. В днешно време обаче с дигиталното и с препчека обърнахме тотално играта. И вече точно това е game changer. Какво правиме имате едни зъбни форми наредени, спрямо от тези зъбни форми пилите зъбите. И най-накрая като заболекари, когато ние сме готови, ние го даваме на Стефан или на хората от лабораторията да го проверят това нещо, направят препчек в Exocad, например, и ако те там кажат добре, от тук нататък аз съм спокоен. Ако обаче кажат трябва да пиеш тук и тук, аз знам, че на мене реално не препарацията ми определя зъбната форма, а обратното. Зъбната форма и по нея аз препарирам където трябва и най-накрая, за да стане перфектно. И никога, нали, Калин, сега няма какво си говорим, ясно е, Калин препарира супер. Опитвам се. Опитвам се. Много добре препарирам, няма забележки, но никога не сме продължили един случай с един препчек. Никога. Той да ми пусне скана и аз да кажа идеално е. Никога. Няма как просто да си представиш абсолютно на 100% къде трябва да сложиш. Ние прескачаме граници, заобляме. То е коренно различно. Преди на фелчпата трябва да ти една малка граница, нали? И точно както ти го кажеш, правим фасетите по препарациите. Сега правим препарациите по мокъпа, който пациент е одобрил. Така че това е изключително важна тема, изключително огромно значение. Нищо сложно няма. Това, което ми харесва на Journey, знаеш ли какво е? Че няма сложни неща. Има стъпка по стъпка и то нещата, когато ги изпълниш тия стъпки, вече нещата стават супер елементарни, супер прости. Аз ходя на работа вече, това е най-важното нещо, което съм да го кажа за колегите, които искат да дойдат зъботехници. Аз ходя на работа, отивам на работа като на кино. Чакай да видя какво ще гледам днес. Ама е приятно. Правиш си дизайна, правиш си мокапите, правиш си препчековете, после просто, той е песен, просто стъпка по стъпка, просто сглобяваш пъзела. Така че хора, нашата професия вече, новата на зъботехника е приказка, е филм. Преди, като работех в фелчпат, когато имам уста, когато имам 10 фасети или имам цяла уста, като знам какви проблеми ме чакат и направо не ми се ходи на работа. Гледам ги тия таксиметрите, шофьори, викам, какви сте щастливци, нищо не, то зор, мъка, сега вече нещата са коренно различни. Що така, какво говорихме нещо, изведнъж аз се намесих време аз да те питам някои неща преди да продължим по програмата. Някои от твоите въпросчета, да. Интересното, което мен са ме питали в миналото, и мои приятели и не, хора, които сме се виждали на евенти, например,
Ние това малко май се повтаря. Кои са трите най-важни неща, които гостите ще научат за вашето събитие? Ето, направо се повтаря. Виж, какви въпроси сме си направили, дето се повтаря. Ти го каза, в смисъл най-важното е това. Какво е твоето мнение? Има ли нещо по-различно? Не, абсолютно. Точно така трябва да говоря за зоотехника. Не, всичко е перфектно. Не се смей. Така трябва да се отговаря. Така е, да. Ти си го каза абсолютно. Това е възможно най-последната технология, протоколи. Няма към момента няма нещо по-адекватно, нещо по-up-to-date, нещо по-модерно. Всичко с тия прецизни видеа, които ги правиш, за лекарите естествено е фантастично. Тия под микроскоп видеята, които тук малко тази мръвчица, това суши го резнах тук, тия дето мене ми се повръща по някакъв път, като му гледам видеята. Но тия всичките прецизни видеа, което аз не знам, въртле, как си работиш, видях, микроскопи, както и ево, браво. Бяхме на евента на Mojo в Ибиса, понеже бяхме една година, Mojo ни поканаха да презентираме един случай как реално работи Mojo в нашата ежедневна практика. И тогава те имаха 3 панела. Протетика, имплантология и ортодонтия. И ние бяхме в протетика, първия панел. И всичко мина, нашите неща. Нали, лекция беше чудесна, мисля, и мина много добре. И след това вече идва секция имплантология. Кръв, импланти, меки тъкани. Глеждам се аз. Къде е Стефан тук? И по едно време получавам от Стефан една снимка, как е на басейна, с боксерките надолу. Нали? И вика, чакам те тук. Вика, аз нямам изобщо никакво желание да оставам с имплантологията и за мърките и за сушката. С шимито и всичко. Там се свалят всички, отваря, реже всичко. Това е нормално, Стефан просто извръща глава и... Не, басейн, аз имам басейн. Как се казва постно, нали, али, олио, паста и такива. Няма много бръвки, на време чат-пат. Не, да. Тия сушито, тия чистито суши, там такова, обаче има някои неща, които... Мене между другото ми хареса това, за което каза ти, като за 1 минута ще отнеме, с таксиджията, където викаш, това хубава професия, отиваш, пускаш някой, нали, куфарите му изнасяш, следващия и това е като, ти си като one-stop shop, като една спирка за хората. Тогава това ми се виждаше фантастична професия, която правих аз работех само в фелшпатни фасети и в един момент аз отивах, толкова стрес събирах, брутално. Нека така да кажем, че тези фасети, фелшпатните фасети, те винаги ще бъдат мода. Значи, ние не искаме да променяме тренда, не искаме да променяме основите, но това, което искаме е да улесниме практиката на хората в ежедневието им, тъй като всички вече сканират, всичките вече имат дигитализация на практиката, всичките правят снимки, от тук нататък, как то целият кълбалък да го сглобиме. Ти каза пъзъла как да го сглобим. Аз бих казал пъзъла се сглобява, обаче в последствие като сглобиш пъзъла, той трябва да стане като една релса, буквално път. И този път имаш мантинели. Излезнеш ли извън мантинелата, рискуваш. Това е риск, който заболека или клиниката приема. Или лабораторията, зависи. Защото не с Стефан винаги сме приятни, нали, един на друг, някой път се сърдиме, друг път се смееме. Това е част от ежедневието. Но, като говорихме за Mojo, може би това е важното да го кажем като... Това втората част ли е? Не, това е първата. Да минем, подред да ходим. Ето функционален дизайн. Това още сме тук, да. Mojo, да. Тоест, 2D дизайна Стефан го прави с SmileCloud. Може би трябва да кажем, че това е едно от нещата, които промени изцяло нашата практика. Да. И SmileCloud, Флорин, благодаря ти и много други хора. Аз имам много ментори, на които мога да благодаря. Но фактът е такъв, че не искам да персонализирам това нещо, но искам да благодаря. SmileCloud беше чудесен, но като кажат хората, аз имам вече в SmileCloud, нали, акаунт, чудесно. Фанете си зъботехника за ръката и двамата заедно трябва да работи. Тоест, ако един работи с 3Shape, почваш ти си купуваш 3Shape скенер. Ако един работи с Exocad, тогава вече виж как могат да се стиковате чисто просто платформите. Защото SmileCloud ще оставя Стефан да каже 2 думи, аз ще кажа просто, че това за нас е един унификатор. Или това за нас е една система, която е обединител. Тоест там вече ние колекционираме всичките файлове, всичките са в една координатна система и заради това след това визуализацията на тия неща е много добра. И грешката, която се допусне в последствие, също е изключително лесно да се види. Както вчера, примерно, имахме такъв разговор. Едни корони бяха по-дълги от други, по-дълги ли са, не са ли, къде са, как са, като сме в една координатна система, влизаме и казваме да.
Тук, нали, математиката е безпристрастна, разберете. Абсолютно, точно. Математиката е безпристрастна, STL-овете и тези всичките дигитализацията е математика и алгоритми. Така че вчера видяхме къде е грешката и от тук нататък даже няма значение къде е. Ние просто знаем, че има... Това е интересно, между другото. Коригира. Това е интересно, аз ще кажа тази грешка, защото това като цяло интересното е, че все по-рядко правиме грешки, което е хубаво и което е благодарение на този протокол. Но всичко е в машини, всичко е с тотни, всичко е с софтуери. Вече почти няма къде да сгрешиш, но ето, че има. Правиме времени корони, фронта пациент и в устата излизат по-къси. Калин ги сканира. Те са естествено адаптирани по мокъп, който е одобрен в устата. Адапто преоп, режеме, Калин ги пренася в устата и излизат по-къси. Той ги сканира, слагаме ги в същата координатна система и виждаме, че наистина са по-къси. Установихме, че е имало проблем с изрязването на пластмасата. Стратегията няма значение какво се случило точно, но при заглаждането в лабораторията ние сме ги скъсили. Защото имало като малко повече следи от фрезата, грешка при стратегията, те следи са загладени и вече това нещо се отива по-късо. Обаче ние ако нямаме това нещо, ако той не може да го сканира и да го поставим в SmileCloud, в същата координатна система, да видим, да премериме и да видим какъв е проблема, почва един мармалат, един батак. Какво стана, защо е така, чакай сега, дай да вземем, какво да направим. И вече когато не знаеш къде е грешката, тогава наистина има големи проблеми. Но когато знаем къде е грешката, ние може да решиме. Дали ще от първия път, дали ще от втория път, дали ще от трети път. Ние всеки един етап може да коригираме грешките, които сме допуснали и което за радост супер малко грешки се допускат вече. Те се броят на пръстите на едната ръка, да чукам на дърво, нали, да не почат ли филми сега, но грешките, които те се броят на едната ръка годишно. Колкото повече хора вкарате в процеса на взимане на решения и на изпълнението, толкова по-трудно ще бъде да достигнете до една и съща гледна точка или до един и същи резултат в края. Тоест, за това има много хора, които правят бондинга те сами, зъболекарите, което е fair game, това е окей. Бондинга си има своето място в стоматологията, но има места, където бондинга вече искате твърде много от материала, т.е. композита има дадени недостатъци и той не е добър във всяка една ситуация, както и керамиката. Съответно, зъболекарите обаче тук вече има едно разминаване на гледните точки. Затова ние искаме да покажем каква е нашата работа в екип, клиника и лаборатория. Тъй като има зъболекари, аз нямам мои приятели, колеги, които казват, аз не мога да се разбера с лабораторията. Затова, като дойде пациент и иска нова усмивка, ние му правим дизайна, ако пациента се хареса, в последствие аз имам двете си ръце и с това нещо аз мога да го направя as best as I can, по възможно най-добрия начин в устата и нерешително зъботехници, стана, не стана, какво се случи. Да, т.е. той ограничава всичко, естетичният зъболекар в такава ситуация, в себе си, в една релса и от тук нататък това е най-доброто, което той може да гарантира. Естествено, в дадени ситуации това е оптимум, в други ситуации е субоптимум или не е най-доброто, което може да получи пациента. И от тук нататък вече заради това, колкото, примерно, вкарваме дизайнер, след това вкарваме зъботехник, след това вкарваме хирург, ако искате, или ортодонт. Виждате ли как почва да се разслоява и отговорността да се размива и заради това искаме, като зъболекари, ние винаги искаме да сме в контрол на ситуацията и на процеса. И зъботехник, естествено, винаги да казва yes, sir. Но хубавото нещо е, ако зъботехника се научи да не казва. Тоест, с Стефан имаме много отворена връзка, в която той ми казва, аз тук мисля, че не си прав, погледни го това нещо по този начин. И мисля, даже вчера имахме това нещо. И аз съм окей. Нали? Аз съм винаги окей, когато ми каже, виж, тук видяхме нещо, мисля, че това, което мислиш ти, не е точно така. Така че това вече разминаването, нали, между зъботехник и зъболекар, като имате една платформа SmileCloud, тук вече това нещо изчезва. Всичко унифицирано. Всичко унифицирано е на едно място и е по един и същи начин. Въобще няма, целите са ви еднакви, ако искате. Няма място за чудене къде е проблема. Така че SmileCloud, другото сега дизайн, че работиме с естествени зъби. Been there, done that. Видяли сме го. Да, тук е нещо, показаха го вече преди 2 години. Нали, как ги правят тия неща.
Тук Много хора. нещо, което искам аз да вметна, че още един въпрос интересен идея. Smile Cloud е нещо, нали, това гейм ченджер постоянно, вече почваме да се повтаряме, ама наистина това променя играта. В общи линии Smile Cloud е, освен комуникация, той ти дава и огромното предимство да правим, на нас зъботехниците, да правим дизайн, да прогнозираме, да симулираме края на лечението преди въобще да бъде започнато, хора, защото вие стоматолозите най-добре знаете, че има пациенти, които са тотално, сега не използвам такива епитети, но те са тотално луди. И с такива пациенти ние с Калин много рядко имаме, но разбираме още на Smile Cloud ниво, че те ще са проблематични пациенти, защото когато един пациент не хареса, ние имаме 2 мокъпа, като не ни хареса, спираме лечението. Когато един пациент не хареса 2 мокъпа, обаче не просто да не ги хареса, защото някой път не ги харесва, но те имат резон да не ги харесат. Ако не харесат 2 мокъпа, които ние ги харесваме, приключваме лечението. Може би дявол е в детайла. Джърнито е изцяло ориентирано към детайла, хора. Тоест, в нашата съвместна практика с Стефан, това, което се е наложило, че ако пациентът дойде при нас и той каже, нали, предложете ми нещо или аз искам това. Окей, всяко нещо се записва. И след това вече, когато ние му предлагаме усмивката, която той не знае какво иска или знае точно какво иска, тогава вече пациента има 3 неща, които може да каже. Той може да каже да, харесва ми, не ми харесва или maybe, зависи. Може ли да оправим това и това. Това е съвсем окей, ние да направим втора визуализация на усмивката. Ако не му харесва, пак трябва да каже кое не му харесва. И тогава правим пак втора визуализация на усмивката, но втората визуализация вече имаме конкретен фидбек от този човек. Това ми харесва, това не ми харесва, нека да ги коригираме нещата. След като ги направим тези неща, пак визуализираме пациента втори път. Яко. След този втори път той каже, не знам, просто не ми харесва. Какво не ви харесва? Тоест, той не ни да дава информация или обратна връзка, не ни дава детайл. Той зъб не ми харесва, той ми харесва и така нататък. Просто не ми харесва. Просто не ми харесва или не знам защо, просто не ме кефи. Аз и Стефан не можем да видим проблем. Тоест, чисто и просто естетичните принципи са спазени. От тук нататък ние на този пациент не можем да му помогнем. Фактът е такъв, тъй като много често преди ти продължиш, такъв пациент много е вероятно да не знае какво иска. Проблем. Огромен проблематичен пациент. Не всеки пациент трябва да бъде лекуван. Това супер рядко се случва. Се случва, но го има и от този момент ние си решаваме проблемите. Ние нямаме някакъв пациент, който след като го изпилиш вече, когато му направиш вече, това, ама не искам, почва с тия неща, които той не знае какво иска, хубав мокъп, хубава усмивка, хармония, той каза не ми харесва, какво не ти харесва, не знам. И тогава вече, когато сме го изпилили, т.е. когато Калин го е изпилил, вече е много по-трудно да се откажеш от случая и почваш да влизаш в един филм, който почваш да правиш неща, които не ти харесва. Почваш да правиш компромиси с себе си. Почваш да виждаш, че инвестираш време в нещо, което не е добър, няма да бъде добро като крайен резултат спрямо изискванията на природата. Спрямо изискванията на майка природа. Нали? Не, че ние правим нещо, което на нас не ни харесва. То не е естествено. Така че, това е един супер добър съвет 2 пъти. Два мокъпа, ако и 2 мокъпа на вас ви харесват, на зъботехника, ти ме снимаш ли, въртле? Ако 2 мокъпа не ти харесат, не харесат на мен и на него, тогава вече ние може да кажем, че отказваме случая. И сме с чисти сърца, чиста съвест, че ние сме отказали случая преди Калин да му ушмулил зъбите. Пускаме го човека да си ходи където, да прави каквото иска. Ние не сме неговите хора. Това за Smile Cloud е много яко нещо. Да, т.е. не всяко... Първо, Smile Cloud сам по себе си не лекува. Като кажат моите колеги, като кажат, аз взех Smile Cloud и сега какво? Вие трябва да го направите така, че да го интегрирате в вашия протокол. В Journey ще ви покажем как ние сме го интегрирали в нашия протокол, но Smile Cloud сам по себе си не лекува. Нито едно нещо не лекува. Всяко едно нещо, което лекува е вашата глава и реално вашата концепция в главата и на зъботехника също, защото зъболекара без зъботехника винаги може, естествено, че не, базикам се
Какво че част слушах? Затова малко ти грабна вниманието. Да. Зъботехник и зъболекар са един екип. Така че зъботехника трябва да бъде в час с нещата, иначе от тук нататък само ако е зъболекара и това нещо ще говорим в последствие как... всъщност, да ти питам някой въпрос. Само преди ме питаш, да ти кажа, що не те слушах, защото се замислих нещо много важно. Между другото... Бил един-два близ въпроса за тебе сега, точно се по... Супер, само да го кажа това нещо. Значи, това допълвам и затваряме тази тема. Това, което Калин каза, че наистина с малко да не лекува. Това, което към колегите зъботехници мога да го кажа, хора, не си мислете, че уменията, знанията, които сте ги натрупали през дългогодишния аналогова кариера, край вече. Тук всеки един кретен взима си Smile Cloud и вече ви е конкуренция. Или вече ще направи нещо по-добро от вас. Не е така. Цялата представа за един добър дизайн на усмивка, която вие имате, тя си остава за винаги. И се ползва в Smile Cloud, защото всеки един ъгъл, който подредите зъбите, всеки един начин, по който вашия маниер на работа, вашия опит, вашата информация, всяко едно нещо, което вие сте изградили през годините, вие може да го сложите в Smile Cloud, в случая с Smile Cloud. И не на последно място, след като изберете тия перфектни естествени форми, вие накрая правите текстурата, което прави разликата между обикновения неопитен зъботехник, неопитния може да е необикновен, но между неопитния зъботехник и опитния. Това е спокойно, всичко е наред. Я ти видя въпросчето. Чакай сега. Да видиме. Това е, още не трябва да се притеснявате нещо хора. Нещо по-интересно, за да стане по-готино, защото само с малко стига толкова. Добре, ма не с малко. Това е скучно. Дай нещо готино. Ако не бяхте зъботехник, каква щеше да е вашата професия? Хора. Тъпото клише, което може да стане готино. Не, това е тъпо клише, обаче знаеш какъв е. Кам ти са. Не са ли те питали пациентите това нещо? Мен са ме питали. Мен са ме питали и отговор е един и същи винаги. Цветар. Знаеш що? Защото много ме кефи това човек. Бих станал цветар. С ножицата, дето сеща се като панделката да направя така. И тя се къдри. Това ми е... за това бих се върнал. Фетишчето. Малко, да, това ми е като истината е, че не знам, цветар най-вероятно не бих станал, много ме кефи това нещо. Бих бил бижутер, защото баща ми е бижутер. Най-вероятно щях да бъда бижутер, защото това е другата професия, която наистина ми харесва и която е... Тя е близка между другото. Да, близка до зъботехниката и там има повече арт. Аз съм завършил и художествено училище. Друга голямата заблуда, която цари, че зъботехниците сме арт. Не, ние не сме арт. Това го имам в лекцията. Имам специална част от лекцията. Ние не сме художествено. Доста интересната част. Да, не трябваше да оказвам, между другото. Да, не трябваше да оказвам, но това може би... Не, ти имаш едно нещо, което си казал в годините, нали, ние сме артисти, ние сме имитатори, обаче истината е, че това там, което си го направил, което си го показал и защо казваш това нещо, наистина е оригинално, трябва да кажа. И оригинално е, да, защото това ми е моето... Това е моето мислене. Не, и визуализационно, и иначе има смисъл, нали, it makes sense. Реставрация, брате, ние сме реставратори. Това го има там. Но не е лекцията само за това, т.е. лекцията е за много аспекти, от много неща. Да, разбира се. Но, да. Цветар е добре, по-добре от цветар. Да, по-добре от цветар. Да, още едно. Да видим следващото. Имам няколко, да. Добре. 1, 2, 3. Това е нещо готино. Форма или цвят? Yes. Форма tutta la vita. Sempre. Форма. Хора, формата е... не мога да се сравня. Сега, не знам, предполагам, че повечето колеги се съгласят с мене, но много хора, Чакай сега, че много неща имам да кажам по това нещо. Когато идват колеги при мен да се обучават, стажанти или нови зъботехници в лабораторията, аз им казвам, и винаги съм го казвал, особено като говорихме за задни зъби преди в аналоговата, няма нищо по-грозно от хубав цвят на зъб с грешна форма. Хората разчитат по фейса, хора, гледайте фейса, гледайте там инста, фейса, тикток. Едни страхотни мамелони, мамелон, опал, хау ефект, цвят, прозрачност,
направо великолепно. И една грешна форма, една неправилна форма, която мене ме отвращава. Отвращават ме зъби. Ако са честни зъби, грозна форма и грозен цвят, уважавам ги. Обаче, когато има едно старание за мемелони, за опалесценция, за хало ефект и една отвратителна форма, неестествена форма, едни лопати, едни дървени, гадни, големи зъби, с хуй мемони, това ме отвращава. Това ме fa schifo. Това наистина е нещо ужасно. Така че форма, все. Един зъб А2, два централа, един А2, А3. Перфектна форма. Nobody gives a shit. Ето, аз мога да говоря на английски. Обаче, ако имаме перфектен цвят, единия зъб е голем, другия е малък, никой не му пукаш, какво е това големо тук. А тия хора, които имат перфектната форма, искат да бъде бунтар и единият да бъде червен. Те си окей за мен. Ще ги питам за дилъра откъде има, сигурно имат добър дилър. Не, чак така червен едва ли, нали, но малка разлика. Мисъл, между от сега си оговорим, що хората от някъде искат златен зъб, искат диамант на зъба, защо никой не иска червен зъб? Защото червения зъб никакъв статус не ти дам. Да, верно е никакъв това. Статус, златния зъб, братле, ти имаш кинти. Златен зъб имаш кинти, имаш злато. Виж как върви златото нагоре. Да. Злато върви нагоре, златният зъб е готино, червен зъб, нищо, ти си просто. Бунтарите просто... Бунтари, не. Златото си е злато, братле. Бам, так. Така че форма. Хапваш си неща без да искаш с него, без проблеми. Так, леко злато, така, ама винаги може да закъсаш чужбина, дзък. Здравейте, може ли? Как се вика, да. Стойност. Да, това е. Добре, да видим нещо друго тогава. Добре, даваш ли ние да продължаваме с програмата? Това е интересно, между другото. Каква е най-голямата заблуда, която хората имат за вашата професия, зъботехници? Това да говорих преди малко, че сме артисти. Ние не сме артисти. Въртле, в смисъл, пациент, сега не много често, ама звъни телефона на пациента, той е в лабораторията. Той купеле вика, тук съм при техника. Да вика техника. Тук да сложа ли гащеризона, да сложа ли оранжев гащеризон и защото аз съм техника, един гаечен ключ да извада и да почва да работи. Майстора? При майсторчето, дето само не вика техника. Това е най-голямата заблуда, че сме артисти. И то, между другото, това е заблуда от от нашето съсловие. Сега за външната заблуда, може би, че имаме пари, ама не, това не е заблуда, ние имаме пари. Мисля, че зъботехниците се опитват да си намерят някакъв вид място, което да е ценно в схемата. Зъботехник, зъболекар, защото много често зъболекарите са те, които, как да кажа, повече се цени зъболекарското и заради това, нали, зъботехника трябва да бъде артист, трябва да бъде изкуствовед. Да, има някакъв 100%. Да, 100% има комплекси. 100% има комплекси. Зъботехниците имаме, може би аз имам някакъв. Аз нямам комплекси, защото ги виждам реално нещата, но зъботехниците имат комплекси, може би от това идва цялата ситуация с артисти, с независими, с някакви неща, които нямат абсолютно никаква връзка. Но това, което го наблюдавам и което е много, много ме кефи, че младото поколение, което идва след мен, аз още се считам за младо поколение, защото все пак съм на 27-8 години, но младото поколение вече мисля, че не ги нямат тия скруполи, както се казва. Не, точно скруполи, този комплекс, тази тежест, която е от това, тия отношения старовремски, аз би ги нарекал между зъболекари и зъботехници, те се мразят. Аз съм срещал колеги, които викат, зъболекар, викат тия бакуци, зъботехници. Това вече е според мен, една отживелица, което след моето... Интересното, извиня, че те прекъсвам. Интересното тук е, че хората, аз това, което забелязвам в моята работа с тебе, хората идват при мен някой път за красива усмивка, обаче някой друг път са чули за тебе, което е много интересно, тъй като те имат зъболекара, обаче нямат зъботехника. Буквално зъболекара има зъботехник, който това може да направи. Обаче зъболекара си се доверява на... Как да кажа, пациента се доверява на зъболекара. Зъболекар има зъботехник, обаче зъботехника просто не може да даде това, което иска пациента. Съответно, има ли си случаи, където идва пациента, те намира и може ли с този зъболекар да работите? Това е интересна схватка. То е схватка, това буквално.
Никой не си работил с този колега. Даже бих казал, че сравнително често, това може би заради усмивка на година, защото хората вече роват в интернет и така нататък, но най-интересно част в началото ти го знаеш това. В началото го правих това, защото здрасти, искам да работя с мой зъболекар, нали, видял съм те, това е пациента ти казва. Да, пациента идва в лабораторията, не знам какво е. В началото казвам, окей, нали, що не, щом така държиш, и почва една страшна мъка, защото примерно се окаже, че този зъболекар въобще не сме на една страница. Ти го знаеш случай да свършим и зетата. Тогава вече приключих с тези експерименти, защото сега вече, когато идват, аз казвам да, няма проблем, само че ще трябва да ви насоча аз към зъболекар, защото протоколите ни съвпадат. А ако не ни съвпадат, продукта в вашата уста няма да бъде окей, няма да ви хареса въобще. Това е добре за младите колеги, които да не правят компромис. Тоест, ако дойде пациент директно при тях, защото пациентите са много четящи и информирани в днешно време. И не само за зъболекари, но и за зъботехници. И много често аз съм имал хора, които идват при мен и казват, нали, вие работите ли с някакъв си зъботехник? Аз казвам, не го познавам. Тогава няма да мога да съм при вас. Аз искам с точно този зъботехник да работите. Така че в известна степен зъботехниците не са толкова, както е било до сега, безгласни букви. Тоест, зъболекаря е важен и е първостепенен, но зъботехника не е някакси той човек в мазето, който е долу, нали, с ръцете му до тук в пластмаса от протези и така нататък. Тоест, мисля, че професията се издига на съвсем ново, как да кажа, технологично ниво. И някой път, не често, но не и рядко, пациентите се свързват директно с зъботехника, Стефан или някой друг. И за моите колеги е добре да знаят, че от тук нататък те трябва да имат някой зъболекар, с който да кажат, окей, отидете при този, тъй като там знам какво мога да ви дам като крайен резултат. Иначе, с този зъболекар никога не съм работил, експериментът е изцяло за ваша сметка. Да, сетих се един, бях пуснал в Jobs така обява за работа. Братлет, тогава дойдоха най-големите фрикове. Смисъл, един пичага, той смисъл беше 15 години по-голям от мене. Това беше преди 10 години. Пак не пречи да я пише. Вади ми, братле, викам някаква работа да ми покаже. Той вади един мост, срязан. Да, от Джоба е от тук, буквално излиза. Срязан, свален. Вика, то сега е свален горе, не се вижда, нали, не се вижда околзално, там е вестибуларно. Аз викам, какво правиш? Другия обаче, най-скандалния, другия случай идва и вика, аз хода направо, вика, пред кабинетите ги чакам пациентите и им викам, ела да ти ги залепа. Нали, така че понекога от пациентите търсят зъботехниците, но понекога и зъботехниците търсят пациенти. Вика, аз ги чакам представяш си какво ниво. И аз викам, братле, ти сега искаш да ме впечатлиш ли с това? Вика, да, аз ги викам и им ги лепа на половин цена. Нали, това е ниво, което е от минало, това е в миналото и те нецивилизовани ситуации. Аз тогава бях шокиран. Но вече сега се радвам на супер много млади колеги, има, които работят фантастично. Те на миналото джърни бяха повече млади, моето поколение по-млади от мен, има вече много цивилизовани зъботехници, които вече не ме... В едно време беше срам да кажа, че съм зъботехник, защото беше скандална ситуацията, но сега вече все повече младите... Няма тия предубеждения, от тук нататък те започват на чисто. Чисто, цивилизовано, хубаво работят, красиви зъби дават, красиви снимки правят. Ще е фантастично, има много готини колеги, които работят фантастично. Ние говорихме и за Journey днеска, by the way. Да, братле, продължаваме. Не, това е много тъпо, не мога цел... Няма как само програмата да въртиме програмата, защото то... Нали, дай да видим сега, дай аз малко да видя, какво става сега? Кафе пауза, братле. Кафе пауза, може как се редихаме на път, да. Аз не видях кафе. Функционален дизайн, Mojo е велико нещо. Тук интересите се сблъскват с така, как се казва? Нека така да кажем, няма да сме твърде дълги в тази тема. Повечето от вас знаят какво е Mojo, но има голяма част, може би, които не знаят. Най-общо, в днешно време дигитализацията е повсеместна, което означава, че когато искате да имате пълния дигитален пациент пред вас, т.е. за да сглобите дигиталния пациент, ви трябва динамика. Т.е. динамиката ви дава... Има много системи за регистрация на индивидуалните движения на пациента.
Тези системи, една от тях е Mojo и аз и Стефан сме избрали да работиме с тази система Mojo и от тук нататък това е метода, по който ние реално регистрираме динамичните движения на пациента. Ние реално може да отваряме захапка, затваряме захапка, така че имаме много случаи, които може да ви покажем как действаме във всеки един момент и то е без отпечатъци, без артикулатори, без нищо, с естествените движения на пациента. Естествено, Mojo, като си го купите или някои от тези системи, като си ги купите, те не регистрират за вас централната релация или други неща. Зъботехника не може да ви каже как това нещо да го направите също, тяхната сила е другаде. Затова вие като лекари трябва да знаете как да използвате оборудването, което имате по най-добрия начин и по този начин вече вие сте в контрол на случая, а зъботехника ви помага там, където вие не може да го направите, а именно в бялата естетика. Заради това Mojo или системите за дигитално регистриране на захапката, лекарите трябва да знаят какво правят. Има си обучение за това нещо, ние го прилагаме и ви показваме къде ние го прилагаме конкретно в нашите случаи. Но пак, като си вземете Mojo, той сам не се регистрира. Вие трябва като лекари да вложите ниво още едно и да се, как да кажа, да си издигнете до това ниво. Да, трябва да знаем къде се намираме. Аз, примерно, пак се обръщам към зъботехниците, към колегите, хора не се притесняват. Примерно на мене, братле, фасети. 10 фасети. Обаждат ми се от клиниката и нали, стоматолог казва супер яки, нали, много хубави, всичко пасна, адаптирани, цвят, форма, всичко си е както си е, мокъпа, нали, обаче, това е много важно, това е много важно. Обаче, вика на латеротрузия дясна имах бокаж. И аз викам, и какво? Вика, ако мога да го няма другия път. Викам, как да го направя? Как така да го няма? Мисъл, аз работя на статична оклузия. Как така да няма бокаж? Аз не знам дали има бокаж, дали няма бокаж. Нямам представа. Ето ти въпрос. Той, защо тогава колегата ни ти е казал, ти не го ли сложи в виртуален артикулатор, все пак да го раздвижите малко? Между другото, точно той не ми го каза, но са ми го казвали това. Това е толкова нонсенс, братле. Да сложиш нещо в виртуален артикулатор без индивидуални движения, като мисля, той резултата е плачевен, нали? Той отнася половината зъби ги няма, обаче работиме. Това никога не съм ползвал тази опция, никога. И аз му казвам, виж сега, братле, нали, то нормално, човека реагира нормално, защото той си мисли, той не знае, не е много добре осведомен, аз какво правя? Аз работя само на статична оклузия. Бум, колкото да не повдигат. Това е. Аз не знам дали има латеротрузия, дали има бокаж. Ако искаме да работиме с фасети, които, когато ги сложите всички, може да си е гери, ще кажем и за гери после. Които да няма бокажи, да има каниново водене, да има защити, Mojo. Това е единственото начин, защото аз работя в динамична оклузия. За да работя в динамична оклузия, тия виртуални артикулатори, това е несериозно, хора. Това е супер несериозно, така че, колеги, ако някой ви иска да нямате бокажи, да имате водени и така нататък, помолете колегата стоматолог да си закупи Mojo или друга система, която да регистрира индивидуални движения на пациента, защото иначе е тотален нонсенс, тотален. Бих казал, че това, което каза Стефан, е така. Защо не искаме, т.е. защо няма да е точно, ако той го сложи в виртуален артикулатор? Можем и да дадем малко същността тук за една минута. Тоест, виртуалният артикулатор имаше един мит, че те не са точно като реалните, физическите артикулатори, не са толкова точни. Нека бъдем честни. Нито физическите, нито виртуалните артикулатори са изобщо точни. Това ви е една средностатистическа стойност, която този артикулатор движи. Представете си, ако вие трябва да карате колата и трябва да направите завои. Завоя, който трябва да направите, ако сте в артикулатор, трябва да бъде примерно по 45 градуса всеки път. Да, ама тази кола в края на краищата има път е индивидуален, който тръгва. Не всичко е 45 градуса или толкова. Тоест, индивидуализацията тук е критична. Не ви трябват някакви средни стойности, които да го правите. В миналото, в аналоговия свят, беше различно. Тогава вече ти нямаш. Има много системи, но най-накрая нищо не беше точно. Поне по-моему. Аз съм имал Arcos Digma 2 на КВО, закупих я 2012 година и от тогава ви казвам, че съм имал единствен случай, в който като ги поставих зъбите, край, бомба, паснах. Всичко останало е, моля, борчето, машинката. С
тия братле да ги сещате, тя е така, тя лицата е така прави тук, да кожата с такова тя не. Еми да, то мърда. 280 съм виждал един, дето беше така, не могли да му сложат. Служили му и не могли да му махнат и ги претили в друг кабинет. Не, майтап, това беше голям лав. В рейса ходи с дъга, защото не мога махнат. Тотален нонсенс, така че това беше моето послание относно Моджо към колегите. Хора, не се чувствайте длъжни да правите канинова защита и да освобождавате блокажи без да имате информация. И другото важно нещо, което е за мен като зъботехник е супер... Пребвам ли звука така? Да. Чуф. Другото супер важно нещо, хора, е наистина, което е game changer, клише, ама няма начин сега какво и клишета ще има. Това е повдигането. Релация. Това е като G-точката, не я знам много, знаем, че има, ама къде е баш, нали, не знам, в смисъл да, връщаме се в нормалното. Релацията е нещо, което е много трудно за определяне според мен. Нали, не е невъзможно, но е много трудно от гледна точка на това кога да спре. Позицията на долната челюст може да се хване с там вашите си всичките неща, които ги правите, но къде да спре не. И когато го включиме в артикулатор и с релация и кажем, много е високо, добре, понижи го. Край, аз не мога го понижа, защото вече транслация, ротация и така нататък, вече тия неща. А при Моджо имаме 80, колко беше? 80 снимки в секунда ли правеше? Колко? Да. 80 снимки в секунда, т.е. ние имаме тук за колко отваря? 2 секунди. Ако пациентът отваря бавно, тогава ще фане много по-малко снимки. Ако обаче отваря и затваря, примерно, извършва движението бавно, тогава имате контрол на микрони буквално. Да, има 80 релации имаме в секунда. Нали, това 2 секунди, ако отвориме 160 позиции, в които да си избереме върху коя позиция да работиме. Това е по-фантастично нещо, от това няма за зъботехника. Но е плашещо, тъй като това отваря пространството за грешка и тук трябва да отворя тази скоба. Що бе, какви грешки? Хората не правят грешки, ти си прав. Не, шегувам се. Факт е такъв. Винаги има грешки и зъболекарите тук са първите, които аз говоря от нашата гледна точка, защото са калибрирахте ли уреда правилно спрямо лицето на пациента. Моджо трябва да бъде калибриран спрямо пациента. След това, в каква координатна система ще работите. Тоест, имате много неща като зъболекари, които да научите за Моджо и най-накрая, ако движението не е възпроизведено добре или правилно, най-малкото, което трябва да са бавни движения, за да имате контрол как да отворите или да затворите захапката, е ключово и може да имате грешка. И от тук нататък зъботехника работи върху грешна информация или недостатъчна или непълна информация. Заради това мене, примерно, не ме плаши повдигане на захапката, не ме плаши и понижаването на захапката. Въпросът е да се достигне до тази централна релация. Има си вече установени методи. Ще ги дискутираме в Journey тук, ако ние използваме за нас, защото това е важно. Не искаме да правим литературно овервю на всичко, което има там. Искаме да ви дадем нещо, което е лесно и точно. В тази ситуация правите това, в тази ситуация правите това. Поне аз така го правя и нашата работа с Стефан тук е предвидима. И от тук нататък вече, след като вие знаете как да работите с такъв тип дигитална система, визираме в този случай Моджо, защото аз работя с нея, тогава вече ви трябва зъботехника, който да знае как да работи, как да го вкара тази цялата информация, примерно в Exocad, както работи Стефан, и как да работи, как да използва по предназначение, а не да е просто вътре и най-накрая, аз не го направих, защото просто стават грозни зъбите. Не, има си детайл във всяко едно нещо. И поради този фактор, ако зъботехника не знае какво да прави с тази информация, счупват се комуникацията между зъболекар и зъботехник. Те просто не говорят на един и същи език. А това вече е смисъл. Аз преди, когато нямаше тия Моджо и такива неща, аз винаги съм откровен защото вярвам, че това така трябва да бъде с партньорите, които имат стоматолозите, никога не лъжа по зъботехнически стар стил. Винаги съм казал, че окузията ми е слаба. Не, че ми е слаба, аз не искам да се развивам в окузия и никога не съм искал. Моите зъби, аз съм винаги бил ориентиран към естетиката и винаги съм казал, аз гледам да не повдига. За мен най-големия проблем е да не повдига. Това е максимума, който мога да дам. Хора, и съм го казал, ако очаквате,
АБЦ контакти, някакви страшни глупости имаше по едно време, дето Наклон на туберкулите. Туберкул, 60 градуса на 6-я зъб трябва да бъде, нали. Сега веднага ще има тук хора, които се възмутат, но това е положение, такъв е живота, не винаги подкаст да се възмутат хората. Да, някои ще се възмутат и винаги съм казал хора, аз гледам да не повдига, но защото не искам няма как да се развиеш и в естетика и в окузия. Окузията е много тежко нещо и със съмнителен, поне според мен, нали, резултат. И обаче сега е лесно. Това и приключваме много, да не се бавим много. Много е лесно. Въпросът е, че всичко е дигитално. Когато просто сглобиш няколко неща, натискаш Dynamic Occlusion и просто нещата си... Ако пък не искате да инвестирате в Mojo такъв тип система, направете си един стандартен WhatsApp, пренесете го в устата, пациентът харесва се, тогава го раздвижете ляво, дясно, напред, направете го old school, не дигитално, аналогово, след това му вземете един отпечатък и продължавате напред. Кажи за релуто. Дам един въпрос, че много тегаво става човек. Тегаво. Сега, кажи сега. Така, сега, братле, че те питам нещо тебе. Кой е най-големият кошмар за зъболекарите? За зъболекарите най-големият кошмар реално си ти. Що, Слаба лаборатория. Защо така сега? Не визирам точно теб, но като цяло... Каза ми го. Да, надявам се, че не те убих твърде много. Надяваш се да ме биш първо. Както има един много известен професор, който беше... Там имаше едни нецензурни работи, бяха казани и оттук му намигнаха така на камерата и той... Такъв един, моля да го срежете и той... Отзад и той... Не мога да го срежете. Това нещо... Добре, слаба лаборатория, какво ще предвидите? Слаба лаборатория... Наистина ли умиш това, че като това е... Между другото, сега се замисля, може би това ви е някакъв проблем. Ако изключим настрани менеджмента на пациента, примерно пациенти, които не знаят какво искат и пациенти, които са супер нетърпеливи, те натоварват като екип, това са второ и трето степени неща. Най-големият проблем реално е лабораторията или слаба лаборатория. Това означава, че един случай е излезнал страхотен, следващия случай е в калта. Буквално. И ти сега не знаеш следващия път като зъболекар, кое от двете ще получиш калта или случай с усмивка на годината, който да спечели. И този вид, т.е. когато го работим, това е хубавото на нашата връзка, която се изгради във времето, е, че ние получаваме абсолютно едно равно ниво. И ако някъде се дивираме от нивото нагоре, ако е нагоре, всичко е страхотно, Стефан никога не знае. Но, ако сме долу, естествено, работиме, за да го докараме до това минимално ниво, в което си работиме. Естествено, това е, което искаме. Не гледам оклузията и аз покрай тебе, понеже Стефан в Ибиса, като бяхме, като го питаха за оклузията, той каза едно нещо, fuck occlusion. Не, това беше супер. На сцената пред едни френски и пред испански зъболекари, където всичките така седят и го гледат и той fuck occlusion. Идеята беше, че аз викам, guys, let's be honest. We dental technicians, we don't give a shit about occlusion. И тогава, братле, аз такива очи изведнъж и аз тогава рязко се намесих и казах, не че точно ми пука за оклузията, просто гледаме базовите неща в оклузията и след това тия вече ни почнаха да присвиват очите вече, защото бяха отворени много жестоко. Тогава бехме, не знаеш дали отвънка няма гилотина, някой бесило, така да го завързам. Арести в окузавния затвор. И там имаше от тех, да. Да, но слаба лаборатория е нещо, което е конкретно, може да изгради една практика и може да потопи една практика също толкова бързо. Това пак към колегите зъботехници. Зъботехниците са ми на сърце, няма какво си говорим, аз се обръщам от тях, ти към зъболекари, защото и без това се мразиме, двете съсловия, ужас на нея и тако. Решетките да се фанаме за гушите тук. Наистина, зъболекарите правят някакви много сериозни лечения и ние понякога ние просто приемаме като някакъв случай, който е влезал. И това не е и наша вина до някъде, затова може би трябва да се интересуваме повече. Аз винаги гледам се интересувам повече и гледайки документацията, която Калин прави, аз виждам през какъв ужас е минал той, като започна с комплексните случаи най-вече, ортодонтия 2 години, хирургия, импланти, присадки, някакви неща, които са супер тежки, супер трудни и изведнъж това нещо идва при мен като един скан.
И ние имаме, като всички хора, ако не си информиран за това нещо, ти го приемаш като някаква поредната работа. Ако не си информиран за огромните проблеми, огромните трудности, усилия, които те са срещнали, и в един момент ние не го приемаме, може би, не го приемаме с необходимата сериозност, малко го приемаме като поредния случай и това идва грешка и затова наистина слава лаборатория е силна, да, но старателна и нестарателна. Не всички са перфектните зъботехници, аз също не съм естествено, но гледам да съм винаги супер старателен. Така че като един съвет, бъдете супер старателни и вниквайте повече в тяхната работа, въпреки че ги мразиме тия тако, нали? Вниквайте повече в тяхната работа, ще видите колко усилия и пациента преживява някакви много трудни моменти с тия хора. За да си тръгне накрая с зелени или с сиви зъби. И в един момент, ако пренебрегнем и се превръщаме ние в слаба лаборатория, една силна лаборатория може да се превърне в слаба лаборатория, ако не е старателна. Това е изключително важно. Ако една добра лаборатория не се старае напълно, тя се превръща в слаба лаборатория. Кога не се старае достатъчно? Когато и зъболекарите са така, и зъботехниците, когато не се стараят, когато си мислят, че вече знаят всичко и тук нататък това нещо върви, няма нужда толкова да го мислят, то просто си върви 1, 2, 3, тогава вече губите вниманието към детайла и индивидуалността. Добрите професионалисти, които се отличават, да кажа, отличните или по-високото ниво професионалисти, се отличават с това, че всеки един случай го поглеждат с око, не като стандартен случай, ами нека да го видя това нещо. Затова Стефан, като иска да види в началото случая, което аз го адмирирам, защото някой път, даже и аз забравям някои неща, но факт е такъв, той е казал, мога ли да види случай от началото? Да, разбира се, той е в Small Cloud Initial Documentation, там ни е първичната документация. Той като види случая там, той вече почва да си изгражда една представа в главата. Окей, това е било тук, аз трябва да направя, примерно, идеалното най-накрая, перфектната естетика. Ама как стигнахте до тук? 1, 2, 3. Той не че ще го прави. Въпросът е, че той разбира комплексността. И трудността на случая. Да, тук нататък вече той знае, че това не е обикновения случай, който са 10 фасети.